cucarachas enojadas. Yeah, baby. Freedom. Still out there. Come on. Стъпил здраво на земята, аз осмислям нещата, такива, каквито са ми в главата, такива, каквито са ни в страната. Боря се да оцелея и понякога се питам, що живея. Дали от простотията ще поудея, смисъл дай ми Боже да живея. Дали в живота си ще успея, ние същи са лъжите, а на хората пропилени им остават мечтите. Казват парите носят жени, жените живот. Един умира герой, друг път псевдопатриот. Ти какъв си полиглот или полуидиот? И мислиш ли изобщо, честно казано най-общо, че в тази страна копелетата дават 5 пари за това, и че в този век някой дава 5 пари за мене и за теб? Замисли се бе човек, после може да пахнем или да подсъгаме на хек, защото розата обяхна, а народа ахна, а народа ахна. Бяла роза за мен беше ти, но забравях, че тя е с бодли. Обичта прегоря и остана монолог между двама. You were like a red rose in my mind, but I forgot that it had spines. Our love is away, but still stay a monologue in the space. Мислиш ли, че нещата можеш да промениш, но доста ще се изпотиш, доста ще се изтощиш, докато жаждата им за власт отолиш. Войните се минят, войниците остават, добрите умират млади, лошите на коварен успех се надяват. Всичката болка, всичката трагедия, всичкия ужас, това е трагикомедия. Питай шибаната жълта медия, а моя рап е рапсодия. Тоест наслагвам лирики върху мелодия, ходи пав на един бърз аз, или добре дошли в по-света и у нас. И знам, силен ще бъда аз, чак до сетния си час, но кой ли се интересува от нас? Защо ли розата обяхна, а народа ахна? Защото днес е трудно да повярваш в доброто, не се върви, прави по-споко, седне реши едно судоко. Ритъма върви, но розата тях не разбери, дали от тази ситуация боли. Бяла роза за мен беше ти, но забравях, че тя е с бодли. Обичта прегоря и остана монолог между двама. You were like a red rose in my mind, but I forgot that it had spines. Our love is away, but still stay a monologue in the space. Бяла роза за мен не беше ти, но забравих, че тя е с бодли. Успя ли да материализираш тази страна своите мечти? Кажи ми, каква е истината в твоите очи? Този ритъм как излиза? Влиза, по-наклонена е ситуацията от кулата в пиза. Да излиза, кой поред се чувстваш на корниза? Аз талантиста ли да кажа на европейската виза? И на колко милиарда външния дълг ни възлиза? Тука на Балканите май сме в криза. Брато хвърли от гърба, тази хирлива риза, че ще вземат да те обандизат. Чувстваш ли се жала, трупът низък, но майка ми не е отгледала бъла, или да кажа яса, защото още вярвам моята душа, че след мрака пак ще бъде свет